Ние сме тука. Сега ще тръгнем в синята пътека. Това е Джордж Трейл. Джордж Трейл. Ще вървим по синята. 2,14 мили. И след това ще се върнем по Рим Трейл. Също толкова мили. Червената. И ще стреме на Лола Фолс. Там ще се изкъпим. Линчето е готова вече. Да тръгваме. Ето го Джордж Трейл. Джордж Трейл. Ще ги бъркам. Ай. Как се тръгвам? Ще тръгваме нагоре. Фотографа с 10 инструмента. Лучето е отдолу. Тук сме подножието на водопада, гад нагоре, лучето. Десни си специални обувки, за да газим тук, иначе не може да се стигне до него. Его нищо, пристига. Видиш ли? Айде, много топло вода. Много приятно, приятно. Чао, отпъгвам се. Се качваме нагоре, да го видим отгоре. Тук се оди.
što se sačujete. Ej, tam već je vrši kolesov. To je jedna odluga za sneg, ne? Не пускай тук в дълбоко, ломбатите са най-лепко сите. Е, там ще ходим да плуваме. Къде? И ще се шопчаме сега някакво. Нали това не е крайната точка? И така да е, но там... Ето го пловеца и фотографа. Аллилуйя!